В това видео ще правим абсолютно всички възможности, доколкото можем, за устройството Ricoh Magic или мини компютър за телевизори. Както виждате, в момента устройството се зарежда. Има някъде около 30 секунди време, в което самото устройство се стартира, което е нормално. Виждате зеленото човече и сайта на Ricoh Magic. Ето го. Това е заглавната, така да се каже, десктопа на вашето устройство. Така. В момента виждате браузъра на първа иконка, Google Play магазина, Explorer и настройки. Така. Нека започнем и малката презентация. Виждате, ето вече мишката е включена. Мишката е в ръцете ми, но мога да използвам и бутоните, които са на виртуалната клавиатура. Нека покажем все пак как използвам също като мишка тъчпада в дясната ми ръка. Когато искам да кликна, е възможно просто да натисна върху тъчпада също като на лаптопите. Ето вижте. Всеки един бутон се натиска чудесно. Също може да използвате и бутоните на самата клавиатура. Ето. Общо взето, за първите 5-6 минутки свиквате с управлението на самата клавиатура. Изключително лесно за боравене, изключително приятно, седяйки в футюела си, да контролирате абсолютно всичко. Нека първо се запознаем с основните настройки. Както виждате, в момента сме включили домашния си интернет. Виждате също, забелязвате може би, че менюто на самото устройство е на български език, което е още едно чудесно допълнение към самото устройство. Така, в момента връзката е установена. Може да изключим и да включим по всяко едно време тази връзка, да намерим други мрежи в обхват и така нататък. Както може би споменахме в някои от предишните клипове, това устройство има вграден Bluetooth устройство. С него може да се свързват и други устройства, които имат тази функция, като телефони, таблети и какво ли още не. Всички настройки са ясни. Момент само. Може да погледнем надолу други неща. Така. Ето. Памет на самото устройство. Приложения, които за момента са доста малко. Не сме инсталирали абсолютно нищо до този момент. Какво друго да покажем? Настройки за екран, за дисплей, звук, сила на звук и така нататък. Това действие в момента го извършвам с навигационния бутон, който се намира ето тук. Ето вижте. Можете без да използвате мишката, също да използвате навигацията на бутона. Което лично за мен е доста лесно и удобно за използване. Дата и час в момента няма да променяме. Както виждате, часът показва 1.43. Той не е верен, няма никакво значение. Така, информация пише всичко за таблета. Ето, дори устройството казва само за себе си, че това е един вид таблет. И то наистина е така. Само че с огромни размери. Така, ето, номер на модел Ricoh Magic MK802 3S. Версия на Android 1.1.1. Версия на ядрото и номер на версията. До тук почти всичко е чудесно. Нека се запознаем с по-приятните неща на самото устройство. Google Play магазин. Сега, всеки един, аз в момента влизам директно, тъй като имам регистрация в Google Play магазина, но всеки един може много лесно и бързо да си направи такава регистрация с въвеждане на имейл и парола съответно. Директно след това ви прехвърля към този чудесен магазин на Google. С едно движение на навигационния бутон, ето тук,
може да прехвърляме с тип джойстик по полетата. Също да отидем директно към приложенията. Сега, това са водещи платени. За момента тях ги отбягваме, тъй като няма да купуваме приложения. Както виждате, всяко едно от тях си има цена, която може да бъде купено с дебитна карта, с регистрация в приложение за интернет почтени и така нататък. Нас в момента ни интересуват водещите безплатни. Така, кое да си изберем в случая? Ето виждате приложение Subway Surfers. Доста приятна игра, която лесно може да се инсталира, но аз искам да избера нещо по-познато, като Fruit Ninja може би, или пък не. Angry Birds, доста познат. Да, ще инсталираме класическа игра Angry Birds. Момент, не Star Wars, а по-скоро оригиналната версия. Както виждате, тя е абсолютно безплатна. Сега може да я инсталираме. Кликвате инсталиране, приемам и в момента показва други подобни игри на тази, която в момента качвам. Ето тук виждате как то се инсталира. Кликваме, за да изчакаме самото приложение да се свали и да видим какво ще стане след това. Интернет връзката не е от най-добрите, но все пак. Ето тук виждате, показва Angry Birds се инсталира. Ето го и бутончето, което показва, че в момента имаме някакво задвижване. Успешно инсталирано. Сега, може да го отворим директно от тук, а в същото време самото устройство е създало собствена икона на така наречения десктоп, който след като отворим, ще погледнем, за да видите как също там се показва. Ето, отваряме. Класическа игра с доста фенове, доста потребители по цял свят. Може би няма дете вече, което да не знае тази игра. Ето тук може да увеличиме звука. Разбира се, понякога се появяват и рекламки. Това не трябва да ви притеснява. Просто затваряте. Играта е абсолютно елементарна и хубава за игране. Доста забавна. Както виждате, познатата игра за много деца, която има на смартфоните и таблетите, вече може да играете на собствения телевизор. И то в страхотна резолюция. Видеото не може да покаже точната картина, но с просто око се забелязва как картината е просто кристална, а резолюцията невероятна. И така нататък. Да не се задълбочаваме в игри. Така, излизаме от приложението. Както ви казах, това е едно от стотиците хиляди безплатни други. Ето, виждате тук огромен списък с приложения, които по всяко едно време може да свалите и съответно да премахнете от вашето устройство. Възможностите са невероятни и без ограничения. Както виждате, освен игри, има и доста програмки. Ето тук вдясно също има водещи печеливши. Много различни видове игри.
погледнем. Извинявам се. Просто още не съм свикнал и аз с самото устройство. Ето го. Приложението, което инсталирахме, е директно на вашия екран. По всяко едно време може да го отворите директно от тук. Какво друго може да погледнем? Да отворим интернет браузъра. Една от основните функции на устройството е да влизате в интернет. Ето тук, с едно кликване, сега в момента не виждате никаква клавиатура, тъй като клавиатурата ви е в ръцете. Директно може да напишете каквото и да било. Да речем, нека влезнем в сайта ни. Ето той дори дава подсказка, извинявайте. Както виждате, без никакъв проблем влизате в интернет. Както през собствения ви компютър, таблет или смартфон. Картината е просто невероятна. Ето ви устройството, което в момента презентираме. Лесно може да стигнете до него. Нека го отворим все пак да видим как зарежда, какво показва. Ето, чудесно. С навигационния бутон спокойно слизате надолу. Също може да използвате и скролването. Ето го. Което е още по-елементарно. Характеристиките още един път. И така нататък. Чудесно браузване. Дори бих казал много по-добро от много компютърно разпространени браузъри, така да се каже. Вие винаги по всяко време може да свалите любимия си браузър на това устройство, да речем Firefox или Google Chrome. Никакъв проблем. Така. Нека погледнем, да отворим нов прозорец и да видим как се зарежда клипчета в YouTube. Ето. YouTube без никакъв проблем се намира и се отваря. Така. От тук може да прегледате което желаете клипче. Нека пуснем едно просто за проба. Двойно кликване с тъчпада. Ето. Просто невероятна картина на цял екран. Така може да гледате филми също. И въобще какво ли още не. Честно казано нямам представа каква песен сме пуснали, но сега в момента тестваме просто качеството. Невероятна HD картина. Просто трябва да го погледнете с просто око, за да разберете за какво качество става въпрос. Невероятна картина, още един път. Можете да скролвате напред. Ето, може да местите където си пожелаете в самия видеоклип. Можете... Явно сме избрали някакъв нов арабски хит. Нямам идея. Можете също да гласувате по стандартния начин в YouTube. Всичките настройки на самата платформа. Въобще без абсолютно никакъв проблем. Така. Какво ще кажете за Facebook? Ето. Facebook. Директно влизане. Така, тъй като
се страхувам, че нашето потребителско име и парола би се видяло на самото клипче. Няма да демонстрираме, но видяхте абсолютно идентично е влизането във всеки един сайт, както влизате в домашния си компютър, така и на това устройство. Няма абсолютно никаква разлика. Нека влезнем все пак и в VBOX да погледнем, тъй като YouTube е световна платформа за видеоклипове, но какво ще кажете да влезнем в българската такава. Малко бебе панда. Ще избереме клипче, което редакторите на сайта са подбрали като може би интересно. Така. Тук изписва, че за да може да гледаме видеоклипове, трябва да имаме инсталиран Flash Player. Това е една добавка, която се сваля директно от сайта на Flash Player и всеки един може да го направи. Това е така, защото Flash Player от известно време не създава директна добавка за Android. И изисква малко повече внимание за качването, но не е сложно. При проблеми може да се свържете с нас, за да обясним накратко точно как се борави с това нещо и как се инсталира. Наскоро го правихме с един таблет Galaxy Tab 2, мисля, че беше, имаше същия проблем. Ако може още да се нарече проблем. Просто отнема малко повече време. Така, какво друго да покажем? Тук, както видяхте, са бутоните за увеличаване и намаляне. Нямаме вкарана SD карта, за да покажем наши файлове, да речем музикални или видео файлове, както филми и така нататък, но това много лесно се борави и се извършва. Забравихме да вметнем, че горният десен ъгъл е бутончето за менюто. Него не сме го показали все още. Нека го видим. Ето го. Точно както вашия таблет или смартфон. Виждате вече приложението е тук. Имаме си браузър Chrome. Имаме Explorer, който разглежда различни неща. Ето тук има някакъв Flash Player. Може би от тук се апдейтва, за да работи правилно на сайта. Калкулатор, календар. Тук са в повечето изтегляния Google Play магазин и така нататък. Галерия. Я да видим какво има в нея. Може би има някакви готови снимки. Не са качени никакви графични изображения. Както видяхте, всяко едно приложение може да се качи на устройството без проблем. Тук има просто готови. Ето и калкулатор, стандартен за Android. Дори с синус, косинус и така нататък. Това е като цяло презентацията ни на устройството с тази клавиатурка. Не забравяйте, че може да поръчате само устройството. Има и такива варианти. Към всяко едно от Android устройствата на Rico Magic можете да добавите най-обикновена клавиатура или мишка или смартфона си. В следващото клипче ще покажем как с Android смартфон може да се контролира същото това устройство без никакъв проблем. Благодаря за гледането и надяваме се да сме ви били интересни. За въпроси и питания относно продукта, моля изпратете ни имейл, показан по-долу, или ни пишете на почтата. Това от нас. Благодаря още веднъж за гледането.